Здравейте, вие сте с CryptoBG, а днес е 10 януари 2021 година, неделя е. Днес видеото ще започнем като покажа, че в момента биткоин върви в страни, нито се опитва да пробие нагоре, нито надолу и просто си върви и си почива, като върви в страни. Това от друга страна води, че алткоин започва да помпат яко. Винаги когато биткоин върви в страни, това значи, че доминацията на биткоин, както виждате 68%, с нощи беше 70%, почти 71%, всичките тези пари се насочват в алткоинс и поради тази причина виждате как Ethereum скочи с 12%, почти 13% нагоре и всички тези валути скачат нагоре поради причината, че биткоин вече няма помпа и трейдерите решават. Даже една от новините, която ще ви прочита после, е свързана с това, че трейдерите се насочват към алткоинс, за да направят бързи печалби и после къде мислите, че скочат? Се скочат, разбира се, в биткоин обратно. И нека започнем с първата новина. А днешната новина е свързана с Aave и тя е за предлагане на основен ремонт на модула за 375 милиона безопасност. Тя е свързана с това, че в момента в депозити има 375 милиона почти. Между другото се състои това, че иншуранса, който има Aave, е цялостен иншуранс, не за всеки по-отделно, а точно това иска да се промени. Всеки депозит да бъде застрахован по-отделно, а не както е застрахована цялата компания в момента, защото има голяма опасност и едно от предложенията е всеки депозит, който се стейква. Както знаете, това е една от най-големите децентрализирани компании за залагания, също така за тегляне на заеми. Тук може да стейкнете вашето Aave и вашите пари, стейблкоин, и по този начин получавате до 30%, залагате 30% и получавате до 4,66% връщаемост на година от тези пари, където сте стейкнали, но в риск са до 30% по-точно са в риск, когато стейкнете. Ако се случи нещо, 30% може да загубите от парите, където са стейкнали, ако бъде хакнато и така нататък. Както знаете, то е децентрализирано, никой не го управлява. И опасността е, че когато една платформа е децентрализирана, какви ли не компании могат да си влезнат вътре и да предлагат коиндове, които може не всички да са качествени, и по този начин се определя риска, че някой от тези компании, ако нещо се случи и вие сте си вкарали там стейблкоин, просто да печелите от тази лихва 4,66, а други ползват вашите пари и фактически те плащат лихва, плащат на вас. По този начин се печели и става цялата работа. Вие приемно имате достатъчно пари, искате просто да ги вкарате на влог, вкарвате ги там, други хора използват вашите пари и вие получавате съответно възнаграждение за това, че някой друг ползва вашите пари. Това е, те искат да променят цялата тази система по този начин, защото в момента Aave има защита на всички, само че, както ви казах, 30% ще загубите, доколкото те искат да направят така, че всеки, който стейква, да плаща по-малко такса и фактически да няма такъв иншуранс, но плаща по-малко такса и всеки за себе си да си преценява дали иска примерно в тази компания, с този продукт, с този коин и така нататък, и това е решението. Следващата новина, другата новина идва от президентството. Байден като президент ще направи така, че ще принтират нови 3 трилиона
стимулус, т.е. ще има нови чекове за американците. Както знаете, миналата година, докато беше Доналд Тръмп, бяха принтирани нови 2 трилиона. Това ще доведе до още по-голяма инфлация. Между другото, общо 5 трилиона ще бъдат принтирани само в рамките на една година. Ако считаме, все още бяха принтирани май миналата година, така че още не сме направили пълни 12 месеца. Това е нещо голямо, защото до сега, което се случи за една година, цялата държава на USA не бяха принтирали толкова пари за последните 20 години, колкото се беше принтирано само в рамките на една година. Между другото, 140 000 позиции на работници са били загубени само в декември миналата година, което е страшно много. Виждате, само миналия месец бяха дадени $600 стимуланти в чекове. Сега се планира отново да да бъдат дадени още 3 трилиона да бъдат принтирани. Както виждате, това е националният дълг на държавата, т.е. вътрешният дълг е 27 трилиона в момента и може да видите, че само се покачва нагоре. Знаете, че късите дългове са от порядъка на една година до 3, мисля, че дългите са до 10 години. Въобще не виждам как се връщат тези пари. Тук мога да ви покажа примерно за другите държави. Вътрешният дълг на UK е 3 трилиона, Индия 2 трилиона, Франция 3 трилиона, Бразилия 1, Канада. За жалост нямаме тук България, но България мисля, че беше около 7 милиарда по-точно, нещо такова. Мога да проверя и ще направя снимка, скриншот след това. Това е новината от днес. Че всички трейдери започват да вкарват парите си от биткоин в алткоинс. Както виждате, биткоин започна да се движи настрани, нито пробива нагоре, нито надолу. Когато се движи настрани, съм казал страшно много пъти, винаги от това довежда цената да всички се преместват в altcoins. Ето виждате, доминацията от вчера беше 70%, вече е 68%. Пада надолу, това рефлектира веднага върху altcoins. Започват да се дигат и да скачат нагоре. Виждате, че Ethereum вече е с 11% нагоре. Почти всичко е в зелено. Цената стигна 1331 за един Ethereum. Но нека се върнем на цената. Това е, се върнем на новината, извинете, това е, че трейдерите решават да направят пари с алткоинс, те правят наистина повече пари с алткоинс и после ги преместват веднага в биткоин. Интересното е, че Cointelegraph, Stained Glass казва, че в момента, когато виждаме примерно цената скача с 1000 или пада с $1000, в тези времена е почти нищо и иска да спомена, че е много по-трудно да се манипулира маркета, както се манипулираше преди, поради причината, че маркет капа, капитализацията се увеличава страшно много нагоре и това прави сигурно и по-трудно в бъдеще се случва да се манипулира маркета. Но все пак от вчерашната новина не забравяйте, че в момента продават малките китове, които имат малко биткоин от порядъка на 100 000 до 1 милион биткоин и това не ефектира вече толкова много маркета. От това може само да доведе, че влизаме в сезона на алткоин и алткоин ще почне да помпат от тази графика. Искат да кажа, че ще започне доминацията на алткоинс и доминацията на
биткоин ще слезне надолу, а щом слезне, както ви показах, щом това се намалява, значи, че е сезона на алткоинс и те ще започнат да помпат и фактически там наистина са големите пари. Биткоин е просто където да ги държите след като направите пари. Ако вярвате в криптовалутата и по принцип сте тук заради това, точно това е идеята. Аз лично вярвам, че долара, еврото, паунда ще се сринат и когато това се случи, биткоин ще е тази валута, която ще ми даде сигурност и затова аз купувам биткоин на всички нива, няма значение дали ще е $1000, 3000, 100 000, 50 000. Това е разликата. Ако влизате само за бързи пари и не разбирате това, което правите, а само за да влезнете и да излезете, вече оттам се определя вашите решения, къде ще си вкарате парите, дали после ще е правилно и така нататък. И заради това повечето, мисля си, че 60-80% от хората сега в момента влизат за да направят бързи пари с алткоинс и затова в края на булрана биткоин ще може би достигне 80% доминация, доколкото всички тези коинове ще се сринат до земята. И това е разликата. Вие дали печалбата от тук или от тук ще я вкарвате в кеш пари си е ваш личен избор, но в крайна сметка всеки си знае за себе си, това е новината. Другата новина от днес е свързана с златото и тя е, че много хора решават да си преместят парите от златото, да ги вкарат в биткоин и поради тази причина биткоин започва да помпа нагоре. Тук може да ви покажа една графика, където виждате това е златото и как рязко започва да пада, а другата графика ви показва, че точно тук, където пада, фактически биткоин скача нагоре и това може да покаже, че най-вероятно хората, които имат злато, започват да си вкарат парите в биткоин. И също от новината съобщава, че много институции започват да се пробуждат и въобще и хора като цяло и започват да си вкарват парите в биткоин и поради тази причина биткоин скача страшно много нагоре. Както знаете, при няколко дена 20 унции от златото, от златно кюлче струвах колкото е един биткоин. Между другото, Питър Шифт казва, че в момента икономиката е много слаба и много хора губят парите си и започват да вкарват да правят рискови инвестиции, нали, споменава като рискова инвестиция биткоин и поради тази причина даже някои се отказват от сигурната инвестиция, която е златото и вкарват в тези по-рискови инвестиции като биткоин, криптото и той смята, че след като всичко това се оправи, хората се върнат отново в златото, но като цяло говори, че също това, че се принтират страшно много пари, може да доведе до глобална криза и смисъл да се стигне до много голяма инфлация и затова все още хората владат дали ще е в злато, сребро или в криптото и това е една от причините, които сега води това нещо да се случва. И това е днешната новина, свързана с златото. Другата новина от днес е свързана с XRP, а тя е, че в момента XRP е достигнало ниво на support и resistance. Съпротивление и супорта е от 0,32 до 0,34,5. Ако пробием това, цената ще скочи нагоре. Както виждам, XRP в момента е на 0,35. Така че нека видим къде се намира в момента. Дали се е покачило малко нагоре. Само заради. Днес
е достигнало до 3,6, но както виждате веднага пада надолу. И новината е, че колкото пъти повече бъде отвърлено, толкова е по-голям шанса да проби изведнъж нагоре. Също така и за долу важи. Ето снимката, сега ще ви увелича. Интересно, не се увеличи. Ето, виждате за тези нива става на въпрос. Следващото, ако примерно не пробием тук и продължим да падаме, това е другото ниво на супорт, където може да видите от тази снимка. Интересното е, че XRP пада в цената поради факта, че ги съдят, и отделното, че много криптобанки започнаха, и даже ексченджи и всичко започнаха да ги махат от листа си, т.е. вече няма да може да купувате. Crypto.com мисля, че на 19 януари няма да може вече да купувате XRP през Crypto.com. Binance още не са ги махнали, доколкото мисля, но Coinbase ги махнаха, така че не знам какво ще се случи, но има шанс, ако пробием това ниво, където е в момента на 0,36, може да стигнем до 50 цента и след това не знам какво ще се случи. Така че ако имате XRP, много ви посъветвам, може би ги държите най-добре, не знам. За сега се вижда, че се възстанови от там, където беше. Не забравяйте, че стигна почти 17 цента и се възстанови, и сега сме на 36, проби 30, този левел на съпротивление 0,34, така че е добре като цяло, може пък и да скочим нагоре. Не забравяйте, че ако видим тоталния market cap, в момента е 1 трилион 127 милиарда, непрекъснато се кача, за последните 3 дена се качи с 100 милиарда, т.е. непрекъснато влизат страшно много пари, не само в биткоин, защото виждате, че в момента биткоин да е настрани, влизат в altcoins. Все пак хора, които нямат много големи възможности, няма да вкарат пари в биткоин, като видят биткоин, че е 40 000, насочат се към тези малки валути, и след това, евентуално, това е винаги била стратегия на всеки, да си купи, ако направи от тук пари, да ги вкара в биткоин. Не забравяйте, това е една от най-големите стратегии, и това е новината, и тя е последната за днес като новини. Това бяха новините за днес. Друго, което искам да ви покажа интересно, ако искате, може да посетите този вебсайт. Ще ви покажа как се казва и ще ви оставя и линк отдолу. Между другото, тук може да видите в момента транзакциите, и където се правят в Ethereum и в Bitcoin. Извинете, при половин час бяха под 50. Виждате тук 47 Gwei, 47 Gwei, 45. Виждате колко са транзакциите струват в момента. Ето 40 Gwei. Биткоин транзакциите, както виждате, е страшно чакане. И тук е направено визуално как изглежда и е много интересно. И само, че това са истински транзакции, всичко става, въпреки че е направено по този начин да изглежда смешно. Даже сега с коледни качулки. Все пак сме мина Коледа и е зима, и е направено по този начин. Може да придобиете представа, а в същото това време може да видите колко Gwei, колко се очаква, ако гледате Ethereum. Също така и за транзакциите на биткоин, на сатошита. Тук се вижда на всеки 3 минути в един блок колко хора влизат, в Ethereum по същия начин, на всяко блокче. И това е, което е интересно. Ако искате, може да ви е интересно, ще оставя линка отдолу. Също така ще
го напиша докато говоря, после ще сложа така за вид, ако не искате ползвате линка ми. Той не получавам нищо така или иначе, няма значение. Това бяха новините за днес като цяло. И за биткоин, че продължава да върви в страни, не прави нищо, а когато не прави нищо, ви казах, че всички тези алткоин започват да помпат. Виждате в момента Ethereum малко падна, вече на 10%, беше на 12%. И това е, няма нищо друго, няма да разтягаме лукуми. За днес може да се направи специални други видеа, които примерно са стратегии в биткоин, но ще ги оставя и ще ги направя за друг път. Това е довиждане, до нови срещи и ви пожелавам прекрасна неделя, излезте навън, примерно до парк, нещо такова. Знам, че сме в пандемия, слагате маските и просто малко на въздух, ако има слънце, да поемете малко слънчева светлина. Ако пък сте някъде, имате голяма градина, излезте просто в градината, подишайте чист въздух. И това е, до нови срещи. Все пак не забравяйте, че искате да сте здрави след като направите парите, а не да сте болни и богати. До нови срещи и всичко хубаво.